път започна преди около 4 години, като се с приятели си казахме, айде да отидем до Боя и така. Аз съм малко по-стара, но моят бибил път започна малко по-рано, една година по-рано. 2, може би, не знам. И сестра ми ходеше на бибила, беше отишла на една програма, обаче тя беше за дисекция на плодове и ми се оплакваше, че е била малко мид. И аз сега се заинтересувах какво толкова може да се прави и отидох и много ми хареса. Много хора ми разказаха, че е много готино и реших да пробвам и наистина е много яко. Аз, когато се включих като член, беше много отдавна всъщност и покрай разни приятели от по-горните класове, които тогава бяха активни членове или вече бяха в борд и всъщност идваха доста често да ни разказват за програмите на BBYO и с течение на времето си казах и аз както има. Те си казват, че е много готино, айде ще отида. Това било преди близо 11 години, така че може да си представя, че наистина ми е харесало и да стигна днес от тук. Моя е доста отдавна. Аз бях Connect, бях 6-ти клас. Деби Шофелинова беше на позиция членове и аз бях нейн Connect. И след това първата година, в която бях вече член 7-ми клас на BBYO, тя беше президент. И така започна, но аз знаех за BBYO още отдавна, защото майка ми е била част. Така че да, реално много време. Аз започнах също на 6-ти клас Connect и после сестра ми каза да отида да почнем да ходя на BBYO, като стана 7-ти клас. Аз казах. Ако имаш брат или сестра, е по-стандартен, защото моята сестра беше много навътре в BBYO и нали, беше в борда. И примерно колегите си от борда да мислят програми в тях и така нататък. Аз съм 5 години по-малко и съм бил правилно на 10-11 и се чудя какви са тези хора. Те ми обясняват нали, какво е BBYO и от това ми беше първото запознанство с BBYO. Вече стана времето, като станах тинейджър, да посещавам и програми и стана така натурално. Знам от сестра ми, нейните приятели, готино нещо, което да правиш сряда вечер. И аз така, двама-трима приятели се хванах с мене в училище, отиваме на програми. Така стана, че много се запалих, много възможности ми даде на BBYO. После в борд няколко години бях и се пенсионирах. Останаха ли ти приятелства от BBYO? Да, и то международни. Още имаме ни приятел от Литва, от Канетикът имам приятели. Цяла Балтика, от Сърбия. Цял свят. Добре, моя любим момент е UTI 2025 и специфичен любим момент там е AZ програмата, която не е генерална, която просто беше невероятно, вдъхновяваща. Аз съм била на едно UTI и не беше толкова забавно, но моят любим момент, той не е точно момент, той е период от моят BBYO път. Втората ми година в борд беше много добра и се опитвам да се сетя за конкретна програма и конкретен момент, но мисля, че беше горе-долу на изпращането към края, защото тогава осъзнах колко много приятели съм направила и колко ми е било забавно през последните години. И беше така много сантиментално за мен да видя какво съм направила и какво съм постигнала. Да, малко ми се доплака сега, но няма да плача на камера. Много трудно да избера един любим момент, но нещо, което ми е любимо, може би всяка година, откакто съм член, после бях в борд включително 2 години и сега, като вече съм съвсем от другата страна на нещата и това е как се сменят всъщност
и се предават нещата от поколение на поколение. На мен ми е истински приятно, че всъщност децата, които бяхме дори когато бяха в 5-ти клас, сега са прекрасен борд. Това може би е едно от най-любимите неща и това е тази приемственост между хората. И сега като виждам тях, Ева и нейните приятели да идват на Пеоли, пък тя ще ми била Мадрид първа шихла, което е още по-фрапантното, но просто е много готино, че има такава приемственост. Ами, при мен, на мен са ми всичките ми са на мен моменти. Да, това е най-хубавият отговор. Най-хубавият отговор, защото е вярно. Аз нямам спомен нещо да не ми е харесало в цялото преживяване, но може би когато ме избраха за президент, просто беше фантастично и след това годината, в която бях президент, беше мечта. В момента, може би, в началото бяхме започнали програма за Песъх. Казваше се Много хора ЕБЛЦ. И идеята беше 10 члена на BBYO от Америка, 10 от Израел и 10 от България съвместно да организират 7 Песъх първо в Софийската общност за първата вечер, втората вечер се разделяха по избрани общности. Първата година мисля, че бяха Пловдив, Русе и Варна. И организираха там втората вечер на Песъх и съответно създаваха приятелства. Това беше основна програмата. И като социална дейност беше тази групичка и посетиха възрастни хора от общността, разговаряха с тях, нали, защото нещото, което ме привлече в тази, нали, да се занимавам с тази организация, беше идеята да се помага на общността. Основно грижата за възрастни хора, за подпомагане. Това е нещото, което ме грабна в BBYO. За мен този лагер е един много добър спомен, който си ми остава и до сега. Съответно се превърна в една от най-успешните програми на BBYO. След това вече мисля, че го преместиха за Пурим, стана Песъх заради проблеми с Аллаха. За Пурим е доста по-лесно за организиране, отколкото Песъх. Моят момент аз се чудих, защото е малко клише да кажа, нали, че е трудно да избера нещо не така. Един със сигурност е, когато ме направиха златен член. Това е концепция, която не знам кога да измисля. Ставаш официален член, след официалния член, нали, продължаваш да ходиш много активно и ти казваш, вече си златен член, благодаря за че си постоянен. Това беше първият момент и не знам точно защо, може би още не разбирах как точно работи организацията, просто ми беше приятно да ходя и ходих и някакси това награждаване ми беше много специално, защото, нали, само малко хора се дават това нещо. А другия момент е, когато си казах чао с общността. Не съм емоционален човек и не плача дори. Да, почти никога. Президент съм последна година, изказваме социална изборния семинар за последно и става време да си дадем
тениските, които сме имали през годините, да ги дадем на оставащи членове. Както държа и говоря нещо и просто паднаха ми сълзи и аз бях много шокиран, защото в принцип не плача, не съм емоционален. Но тогава, нали, всички емоции, целият този път ми мина през очите. Беше много, не може да повярвам, че приключва. И тогава и това послание оставих, нали, където и да ходите, да пътувате или на програмите, да се дава максималното. Защото все пак е младежка организация и сме младежи само толкова време. И така с хубави емоции се тръгнах, дадох си тениските. На мен бивало ми помага, като ми подобрява в момента на общувам с хора, да работя в екип и на импровизация. И аз ще дъбълдауна и ще го гивна to the next person, ама реално the next person съм аз. На мен също ми помага много с комуникационни умения. Много по-свободно общувам с моите връстници и ми помага много с ежедневието ми това да бъда добър човек и да разбирам останалите и да работя добре, не само в екип, а и сама и да съм по-креативна. Да. Може би, че не е важно да, нали, да спечели с екипа, по-важно е да се забавляваш. Това е хубаво нещо, което си научила. Ще го използваш? Аз много неща съм научила, със сигурност. Това преживяване. Може би най-запомнящо се да кажем е това, че всъщност ако откриеш нещо, което ти носи смисъл, можеш много лесно да си постоянен. Колкото и понякога да ти е трудно да отделяш време, това е нещо, което ми е показало, че всъщност мога да съм много постоянен човек, който харесвам. Доста неща. Аз от много години съм част от BBYO и до ден днешен съм. Какво научих? Мисля, че най-основното нещо, което беше и най-важно за моето развитие като човек, не само като член на организацията, но като човек. Аз мисля, че BBYO ме научи да бъда добър човек. И аз нямаше да съм това, което съм днес без тази организация, със сигурност. Аз чаквам да ме научат как да стана лидер. Ще успееш, със сигурност. BBYO ще успее. Мен това, което ме научи, че да правиш добро и да помагаш, дава смисъл в живота. Това е една концепция, която се опитах да заложа в тази организация и е концепция, която се следвам в живота и до сега. Не съжалявам за добрина, която съм направил. Това е нещото, което BBYO остава в мен. Моята е малко по-така като лидерски качества. Това е което първо ми идва да пита този въпрос. Да работиш в екип, да говориш пред публика, да мислиш по креативен начин. Всички тези неща, ако не бях в BBYO, нямаше... не знае как ще да ги придобия от другаде. И тези неща ми помогнаха и сега и в университет, училище, още като бях.
сега е в работа. Ако нямаше проверил много неща, които се хваля, че мога да ги правя, нямаше да ги имам. И последен въпрос от мен. То не е въпрос, но ако искате да добавите нещо, да споделите нещо. Това, което бих казал, е да не забравяме, че сме еврейска организация. Хубаво е да наблегнем и на еврейството, не само на лидерството. И това е. Бъдете добри. Аз ще си повторя моето и то е, че не се оценява всеки един момент в реализацията. Не се оценява на макс. Мерси.